И така, здравейте, приятели, аз съм Жорж и днеска, т.е. Георги 2017, не знам как да се кръстя, още не съм решил, затова съм се кръстил Жорж. Тъй. Значи, пишете в коментарите под видеото, пишете ми въпроси, които ви искате аз да ви отговоря, че да знаете за мен. Да, само да ви кажа, най-зададените въпроси от мои приятели лично са на колко съм години, на 10 години, кога имам рожден ден, т.е. тази година ставам на 10, имам рожден ден на 11 юли 2017, сега ще ставам на 10, на 11 юли. Така, как ми е цялото име? Жорж Тире Мишел Елиас Аон. Откъде съм? По принцип съм роден във Варна. Живял съм една година във Варна. После в Русе съм живял 2 години. И след това продължавам да живея в Разград. Разград е по принцип моя град. Аз живея там. Без адреси. Кажи. Какво? Хайде, къде? Ох, боже, той куче направо ме изумява. Къде, Лар? Така, кучето им се казва Лиса. Чакайте малко, че тук някой е драскал на една снимка. То мега много е драскал. Чакайте, сега ще оправим. Така хубаво. Стръскави. Така. Баща ми се казва... Чакайте малко. Баща ми се казва Светослав Георгиев Русев. Имам сестра, тя се казва Вецислава Русева. Да, има канал. Има 3 абоната, мисля. Аз имам 4. Ебате. Ще почнем много оцеляване в Clash Royale, защото искам цялото оцеляване ви да го гледате. Разбира се, няма да пропускам клип без да го почна. И така, изтръваме си Clash Royale, за да почнем всичко наново. Ето така правиме, деинсталиране. Окей, така. И сега си махаме Clash Royale, за съжаление. И Clash Royale още ще продължавам да играя. Но вече в другото видео, което може би ще е утре или пък вечера, не знам. Не съм сигурен. И да, giveaway ще има 1000 сабскрайбъра. Разбира се, раздавам игра. Играта не съм сигурен още коя ще бъде, някоя по-ефтина, защото не разполагам с много пари. Да, за съжаление, хора. Ако пък от тогава имам. Значи, добре, пишете, задавайте въпрос долу в коментарите и до скоро!